Стана се на другия фръст. Майка, стана, къде съм? Майче, имам други. Ма няма нищо. Те как се прави? Да знам, дрехите са нечестни. Ама телефона ми дръпка. Ама защо? Няма нищо за да. И другите за тези струве пари. Не. Ма няма нищо. Не. Ма няма нищо къде съм. Просто яйцето се заключи. Не, няма нищо. Той е заключи, блед, спокойно. Той! Ми няма нищо за да показвам. Те ще да пазвам. И всички подаръци са готови. Ама, тези да паще. Не. Няма нищо. Не. О, не! Той не може да как се направи! Мен ми е страх! Къде това? Елхата е тука! И календара! Минути започнат от днес. Бе! Колко? Няма нищо тук. Бе! Магазинът е ключен! Какво да направим? Чакай, я видим на кухнята. И този е ключен! И градината беше ключен! Той направи? Само да се вземем ноги в и така. И той беше, иска да покаже, защото иска да се вземе всички ключови да прави. Няма нищо, бе. Моля, какво да направим? Вибиче толкова за мене! И Кена! Не. Той бягал. Ма няма нищо какво, менше. Не! И кръсъчена е. Няма нищо. Ама той беше безплатен. Няма нищо. Не, взимаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11, 12. О, не, имаме 12! Толкова за мен. И телефона имам толкова. Няма нещо какво да направим. Ама попълни няма нищо. Няма нищо. О, не. Какво да направим? Няма нищо. Аз ще бягаме в сена. О, не, за се спинка. Няма нищо. И басейната е затворен. Какво да направим? Няма нищо. Толкова е зелена. И всичко е заключено. Той просто е заключен. Този човек. Мали! Не ми трябва. Какво е да направим? Вече станем на... Не. О, добре. И стотинките. Няма нищо. Имаме 8 стотинки, защото забележихме някакво вече имаме в телефона, имаме всичко стотинки. Няма нищо. Бегай! Не, той бяга след двамата.
No, няма нещо. Flow Space? О, не! Протеин! Ами няма нищо! Няма нищо как? Точно някой. Няма. Ма няма нищо. Няма. Аз ще няма. What the fuck? И той календар е честен. О, мали. О, мали, той толкова забежен. И всичко е най-големната епошен. И няма нищо какво да направим. Какво си ти? Аз съм Лена. Лена! Добре. Хубаво име. Почидяма нега ще. Не. По-толкова. Там да ставаме... Добре. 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 Път го такой. Кой да направим? Секс... Айде! Ау, не! Не може. Какво ще правим това? Беше какво ще бъдем, на кое да направим сега? Няма нищо. Чакай, си ли издехи? Да. Ти да правиш този. Той чезе да. Какво е сняг? Че е толкова зеленак. Таблети си. Има ли други? Беше. Но. Две мат. Това беше минимален. Това беше. Беше ми включен дом. Да има нищо, кой ще направим? Секси се. До слънките. Да отцветам. И ти. Едно. Като се беше едно, две, три. Готов. Машина.
Не стане. Няма да видим кое е там. Няма нищо какво е да направено. О, не, ти да казваш, ще... О, не, ще морем. Не, не искам да морем. Аз да показвам. Вече намерихме този ключ. Този? Няма нищо без мен. Няма да морем. Искам да почнем шиф. Не, няма нищо. Коста, иска да бъде морем! Не! Не иска да бъде морена. Защо ще бъде морен? Сигурни си? Да. Не! Нямам да бъда морен. Искам да бъдем жива! Айде! Няма нещо да правя! Бягай! Не! Айде, то спох. Бежи да вали сняг! Не искам! Вече аз съм много... Абонирайте за канал за час 2.